Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Добре дошли на Петът с Зарко! Днес отиваме на плаж, но специфично отиваме на Маслен нос. В момента бързаме супер много. 10 часа имаме лодка, която ще ни закара до там. И най-забавното е, че това е чак в Приморско, а ние сме в Бургас. И имаме да отидем да изтеглим пари. Да вземем закуска. Много ли си гладна? Не. Добре, защото на мен не ме се чака. Айде. И да, не знам как ще стане това за 40 минути. Но, ей, супер много съм вълнове, нали? Да! Така че ще се видим направо на път. Вече сме в колата, на път сме, мисля, че сме на около 10-15 км от Приморско, където ще паним малката лодчица. Аз съм Ира от тут! Искам пуловера си! Понеже заваля, лайте тук под чадъра, не ни бъде. Майко, виж колко черни лъбва си. И не усиваме на плаж, а? Добре, отмина дъжда. Ами трепери още. Как е тук? Не ти ли е топло? Много. Аз имам съм. Е с тия джапанки как? Знаеш, че по нас съм джапанки. Да не са давите. След малко смятам да отидем да купуваме и да. А, искате отново в Дага? Няма ли да са от давите? А, ви сте професионалисти по... Аха, окей. Добре, оставам, чао. Видя ли делфините? Не. Не? Къде имаш делфини? Еми, ето там във водата. Само ти не ги видя. Май ти си за очила. Застанал си като гущер до скалите да се пържеш. Да, нали знаеш, че дракона е гущер всъщност. What? Еми, оттам придуха. За 20 минути сме на плажа и какво предлагаш? Какво предложи? Айде, ходим да ядем. Да ядем? Да. На 20-та минута? Да. Оле, то е пълно. Къде? На заведението. Да. Снимки от изгубения. Има потъмнен потънал мотор. Мотори. Кораб ли има? Има потъмнен кораб тук? Да. Честно? Да. Овай. Затова ли искаш да дойдем? Да. Но ти вече си гладен. Добре, първо ще един виж, отидем да се гръхме. Уу, виж какво интервю. Това сигурно са изгубени работи на хората и тук си ги закачат да си ги взимат. Трапаните са изгубени на хората. Абсолютно, и този дезинфектант също е изгубен. Виж този вентилатор, как е много драфен. Здрасти! Кво има за я? Добре, може ли ни картофи? Кайвер има ли, извинявай? Мадрилята!
Yeah, много ти е готин фона. Ще едем. Капитански. Да. Не знам, аз в момента си мисля за това. Има потънали мотори? Мотори? Да. Какво има потънали? Мотори. Мото? Ри. Ри? Ри. Ри. Аз му кажа ри или ри? Ри. Ри. Вкусно ли те? Много. Много? Печено филе с хайдер. Какво имаме за ядене? Имаме хляб, 6 филе, картофи, хайвер, пепси и 7 up. И чакаме... Пържена риба. Супер! Здравейте! Вие се намирате на бьюти влога на Йоана Коджабашева. Сега ще ви покажа как си намася крем. Бьюти гурута. Ама човек, демон ти намазах гърба, пак легна по гърба. Писна ми. Може да запази на марка. Значи, мажа му гърба 100 часа, ама такова старание, всичко. Пикасо. Всичко описвам се да е перфектно, да не остане бяло, да не мрънка. Ляга просто по гърба. Йоана, какво си размазала, бе, човек? Какво лъжиш хората, че си ме размазала, че била там много се старала? Кое си старала, бе, човек? Спасителя на плажа. Кажи. Спасителката ви е намазала, добре? Да. Не, благодаря. Е, това е твой подарък. Не, благодаря. Твой подарък. Мисля, че е време да отидем и да потърсим потъналия кораб. Трябва да си наплюеш очилата. Моля? А това не се ли маха? Не! Не съм толкова новак. Както казах, Майкъл Фелпс номер 2. Другата ти изплува. Хора, не знам дали ви сте планирали тази година, че ще има... Тази година ще се глъкаме и ще намерим съкровището на... Острова. На Клеопатра. В България. В тъналия кораб. Като се обуе. Да го оставя. Да! Готов съм! Имаш 5 минути да стигнеш до кораба, иначе акулите идват. Не знам къде сме. В океана! Да. Още сме на брега, буквално, нали ще? И тъй не може да си сложи очилата от 3 часа. Буквално. Два вас съм сложил. И нищо не виждам. Моля, харесай спортивното, ако ми оцелея. Поне да има лайкове. Чао! Добре, в момента сме малко по-далеч от предния стоп. Да, с 2 метра. Как си за сега? Ами, що го дебивам. Добре. Почти стигнахме до... Защо водата е топла? Защо да се изтека? Окей, добре, продължаваме.
хора, стигнахме до кораба. Ола, Джимми Нютрон е тука. Вижте кораба. Там. А, вече нищо. Сега остава да не да доплъвам, да доходя с плавници. Ето го изморения моряк. Как си? Изморен. Много ли? Искам да го похваля, че преплува цялото това разстояние до ето... Упс! До онази бабунка там. Това е скъл. Да. И изправи се сега да разкажеш за кораба. Доколкото разбрахме, е имало два кораба. И защо се нарича Маслен нос? Нарича се Маслен нос, защото тези кораби като са потънали. Ох, колко се спи! Са носили маслини. Са били пълни с маслини. Хуша идем. Просто ми каза Йоана, ей, айде отивам до Бакарлука. Идея си, няма да ти колко гаден път минахме. Направо не знам колата как издържа, честно. И в момента сме, вау. На някакви скали, на не знам колко метра надморска височина. Има отвратителни мушички. Но, ей, сега ще видим къде сме. Това, което виждате, едно време преди стотици хиляди години, всичко това е било част от морето. Не така е, според легендата. Тук са стигали кораби, тук е имало където се връзват самите кораби и всичко това е било именно установено, защото хората са намирали такива останки от мидички и от морския живот. И да, не знам какво е по-хубаво място да просто да затворим влога. Благодаря ви изключително много за това, че гледахте видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Желаете, абонирайте се, ще съм ви изключително благодарен. И да, това беше поредния епизод на Петът с Зарков. Следващия петък.